Здравейте! Вярвам, че всеки от вас е гледал много видеа в YouTube или самоизлъкат реклами за това, че златото е истински пари, че ако се въведе златен или сребърен стандарт, ще има край на инфлацията, всички цени ще се стабилизират и ще живеем много по-добре. Или пък сте гледали видео, където се казва, че когато БРИКС, нали, те нито са се разбрали, нито са го въвели, но когато в БРИКС въведат но тяхната валута, която е базирана на кошница от ресурси като злато, сребро, нефт и така нататък, газ, те ще съборят западната финансова система, Федералния резерв много го изтрахото и нещо, и нали, тогава ние пак ще живеем по-добре. Аз с двете неща не съм много съгласен и сега ще ви покажа що. Няма само да говоря, подготвил съм неща и ще ги разгледам. Първо, нека да разгледаме Римската империя. Тъй като вие знаете, че в Римската империя се е търгувал с златни и с сребърни монети. Тоест, тя е един много хубав пример. Какво ще се случи, ако ние един вид въведем този модел, тъй като тя е пак глобална държава, където има държавни структури, има войска, има почти всичко без ток, без електричество, един вид. Добре, нека я разгледаме. В Римската империя основната сребърна монета е била динария. И първо нещо, което може да забележим, динария с течение на времето, количеството на сребро в него намалява. Тоест, ако 30 години преди Христа е имало около 100% сребро, т.е. самата монета е била почти чисто сребро, то в 250-та година след Христа среброто в нея е било само около 40%. Първо нещо, което забелязахме, е, че инфлация има, обезценка на парите има. Нищо, че има сребърен стандарт. Защо? Защото винаги така става, когато някаква империя или държава се сече техните пари, поради, да кажем, лоши обстоятелства, нали, няколко години суша или нещо такова, се налага да се внасят от други държави разни ресурси и това води до изтичане на злато и на сребро от империята. И по този начин, за да се замаскира проблема, тъй като или те трябва да почнат да произвеждат повече, или някак трябва да накарат повече дъжд да вали или нещо такова, те няма как да го направят. И единственото решение е просто да се слага по-малко сребро в самите монети, без да се обявява публично, разбира се. И ти пак пращаш същия брой монети, обаче той, че среброто, дето е в тях, е по-малко. Нали? Случило се, най-вероятно ще се случи и ако се въведе сега, но тъй като нали, вече положението в 300-та година след Христа е било достатъчно сериозно, се въвежда един закон за максимални цени и максимални заплати в цялата Римска империя. Намерени са, нали, много такива исторически находки с този закон и по него ние може да преизчислим какви са били цените в Римската империя за някакви основни продукти. Но, нали, пак казвам, това е 301-та година след Христа, т.е. 301-та година след Христа, един динар е бил 3,4 грама, и от които само 5% са били сребро. Ако разгледаме това нещо в Excel, ние може да преизчислим, ето сега само да го покажа, да, ето е самата таблица, т.е. 274 година след Христа, 3,4 грама, 5% сребро, т.е. 0,17 грама сребро в самата монета, като знаем, че в момента 1 грам сребро е лев и 47, т.е. в един динарий на сегашни пари би се равнял на 25 стотинки.
Нали, ако искате да си купите сега един динар, той е много по-скъп, но става въпрос, ако се направи монета аналогична с 0,17 грама сребро вътре, тя ще струва 25 стотинки. И тук са самите цени от закона в Римската империя. Аз съм изкарал само някой. Примерно пшеница, 1 кг пшеница е струвал тогава, нали, 17 литра са стрували 100 динари. Ако ги пришли в днешни пари за килограм, излиза около 1,90 лв. Ечемика би струвал 1,36. Една бира, 1 литър бира в Римската империя струвал 2 лева. 1 литър вино 4 и т.н. Вие може да се видите, нали, какви цени ви интересуват. Тоест това са били цените в Римската империя, когато в края, нали, когато вече всичко е било много обезценено. И ви може да направите някакво заключение, дали сега е по-добре или по-зле. Аз като гледам тези цени, виждам, че те са горе-долу почти същи като сега. Нали, то няма някаква голяма разлика, като примерно, както през комунизма в България, там билетчето за градска транспорт е било 2 стотинки и хляба 5 или нещо такова, нали? Не. Виждате, че цените в Римската империя са били горе-долу аналогични с цените, които са днеска. Той просто за информация ви го давам. Но друго нещо, за което трябва да се замислим, населението на Римската империя е било много по-малко, отколкото е населението сега в целия свят. Дали, ако по някакъв начин се мъчим да преизчислим, ще видим, че има доста проблеми. И нека се върнем на злато, тъй като вече видяхме, че с тези стандарти също може да се получи инфлация. Продължавам към следващото нещо. Сега, тук може да видим, то е статистика, тя може да се проверите в интернет, но всичкото добито злато в света до сега, т.е. за последните 6000 години или там 10 000 години, отколкото време хората добият злато, тъй като ти един път като го добиеш, то си остава, то някакво да му се случи, освен ако ти не го, не знам, изстреляш в космоса, нали, нещо, по някакъв начин, той или ще стане на бижута, или ще стане на монети, или на нещо друго, нали, но то си остава, не се губи. Добре, 93 000 тона от всичко, цялото добито злато е 201 000 тона. Толкова. От него 93 000 тона са бижута в момента. Това е 46% от златото, т.е. то основно се ползва за бижута. Или около 3 милиарда унци. Инвестиционното злато е около 1,5 милиарда унци. Официалните банкови резерви, които в цял свят са обявени, са 34 000 тона или 1 милиард унци и всичкото друго злато е около 30 000 унци. Какво означава всичко друго злато? Злато също така се използва като суровина в електрониката, в някои индустрии също се ползва. Нали, трябва да има някакво злато, което е един вид консуматив за нещо. И да се върнем пак на твърдението, че ако отутре са махнат са валути, се въведе злато. Нали, нещо ще се оправи. Първият въпрос е, махаме валути от утре. Вие кое злато мислите, че ще бъде достъпно за хората? Според мен, то е единствено бижутата и инвестиционното злато. Тъй като официалните резерви, те са в банки национални. И аз не вярвам, ви представете си как звучи отутре. БНБ казва, тъй като се въвежда златен стандарт в целия свят, ние имаме тук някакви 40 тона злато, дай сега ще раздадем на всички хора поравно. Дали ще се случи това според вас? Първо да го раздадат на хората и второ поравно. Няма как да стане. То ще стане, примерно, собственост на държавата, за да плаща за армия, за полицаи и т.н. За инфраструктура, за лекари, нали, разберете, той ще остане държавния бюджет един вид. И хората ще бъдат останени да се спасяват. Добре, ако имате бижута, може и да ги продадете, нали, да се търгуват за нещо. Ако нямате, трябва или да скупите бижута, което най-вероятно то като цяло не е за предпочитане, защото бижутата
те не са, нали, чиста форма на злато, ами те са, нали, включена и труд вътре, и, нали, някаква артистична стойност има като, нали, изделието и нещо. Като цяло никой няма да го продаде някакъв пръстен за, дето струва 1 грам за 100 лева, просто ще каже, той има изработка, има и друго. Един вид по-неизгодно е да се купуват бижута. И вие ще останете с избора да трябва някъде да се снабдите с инвестиционно злато. Обаче инвестиционното злато в цял свят, както виждате, е 1 милиард и 300 унции. От тези 1 милиард и 300 унции, ако трябва да разделим на 9 милиарда човека, вие може да си направите сметката как точно ще се разделят. Да, т.е. никой няма да го разделя по-равно. Вие ако имате, ще имате, ако нямате, ще трябва да се спасите по някакъв начин. Което всъщност не е добре. Първо, че се пада, ако разделим 1 милиард унции на 9 милиарда човека, се пада по по-малко от 1/10 от унцията на човек, ако по някакъв магически начин се случи. Но аз реалистично не виждам как би се случило и нещо. Тоест, много хора ще останат без злато и без възможност да купуват неща. И тук има два сценария. Нали? Защото той, за което говоря аз е, махаме валутите и почваме просто да търгуваме с златни монети. Много хора ще кажат, това е пълна глупост и никога няма да се случи. Те ще се въведе валута, която да бъде обезщетена с злато и ние ще търгуваме с валута, а не с физическото злато. Добре, ама той нещо също е пробвано няколко пъти и последния път даже не е завършило добре. Тъй като вие, ако имате валута, която е обезщетена с златото, означава, че вие всеки един момент може да отидете с една пачка валута в Централната банка, примерно, да им дадете пачката и да кажете, добре, дайте ми златото, което е еквивалентно на тези пари. Те, ако не го направят, т.е. тая вашата валута не е обезщетена с злато. Вие имате пак някакви хартийки. Ако се спазите, нали, това нещо, тогава да кажем, че въведе се валута, която да е базирана на златото, тогава, ако тази валута не се въведе в целия свят, тя също няма да се работи. Нали, както е примера с БРИКС. Нали, БРИКС въвеждат тази валута, почват да продават техните работи само в тяхната валута и всички други губят. Нали, Запада колабира един вид. Първо, нека да видим кои са БРИКС. Китай, Русия, Бразилия, Южна Африка и там други държави се натискат. От тези всичките държави, единствено Китай има нещо, което ви да искате да си купите. Нали, Китай и Русия. За Южна Африка и за Бразилия не знам те какво имат, какво произвеждат, нали, само те, че вие да искате да купувате от тях. И приемам хипотезата, че се въвежда тази бриксовата валута. Тоест, Бразилия получава нова валута, която е доста, нека да приемем даже, че не е много скъпа, нали, много ценната с новата валута, нали, всички нефти, газ, всички стоки от Китай се купуват само с нея. Добре, какво става с Бразилия? Те нищо не произвеждат, нали, те нямат ресурси, нямат тази индустрия, която Китай има, обаче просто защото са в БРИКС, един вид, те изведнъж имат някаква супер скъпа валута и ще печелят от нея. Защото те нямат покритието, нали, с индустрия, с природни изкопаеми, нали, да стои зад нея. Един вид те просто ще имат някаква много скъпа валута и ще спечелят от цялата работа. Докато Китай, който реално ще бъде основната причина хората, да кажем и Русия, добре, Китай и Русия ще бъдат двете основни причини хората въобще да използват бриксовата валута. Колко време според вас ще мине преди да кажат, добре, сега тези Бразилия и Южна Африка, що въобще да ги държим с нас? Защо въобще да се облагодетелстват от цялата работа? Те или иначе никой не купува нищо от тях. По-хубаво само ние Китай да се продаваме в нашата валута, пък те да се оправят. Нали? Те да си там да ползват долари или какво друго там искат. Ето, тук веднага е проблем.
Въвежда се тази валута, обаче как да се раздели между самите държави? Нали, те най-вероятно, ако знаеха как да се разделят, до сега да се въвели. Но очевидно има проблем с това нещо. Другото, което е, да кажем, че въведат, да кажем, че и Бразилия и Южна Африка са там и всички са щастливи. И какво става? Тази валута става много ценна и някъде трябва да се определи курс. Нали? Ти като си американска фирма искаш да купиш нещо от Китай или пък българска фирма и им казваш, нали, те ти казват, еди си колко брикс, там 1000 брикс долари или там както ще го наричат, не знам. И ти го пращаме. Добре, ти откъде ще ги вземеш? Трябва да обмениш твоята валута или трябва да обмениш злато или трябва да обмениш нещо. Но да кажем, че са допусне, че другите валути съществуват. Нали, брикс си въвежда тяхна, а долара се остава, еврото се остава, всичко се остава. Тоест, те ти казват, ами добре, курса е 5000 долара за една единица от валута на брикс. Е хубаво. Федерална резерва какво го спира да напечата няколко трилиона долара и да почне да си търгува, нали, с държавите от БРИКС, да събере една купчина от БРИКС валута, да отиде в някоя държава от БРИКС и да каже, ето ви тази валута, дайте ми сега злато или там нефт или каквото е, какво стои зад нея. Те ако не го дадат, означава, че тази валута не е нали, подкрепена от никакви ресурси, т.е. трябва да ги дадат. И ще се стигне до същото нещо, което се е стигнало в 1981 година. Ето сега ще ви покажа. Никсън шок. Значи, вие знаете, по Бретън-Вудската система от 1933 до 1971 година всички долари са можели да се обменят в Федералния резерв срещу злато. И точно това прави Никсън август 1971 година. Издава заповед, с която затваря златния прозорец и вече това нещо не може да се случи. Ето го. Тоест това нещо вече се е случвало. Ние всички знаем какво ще стане, ако една държава въведе валута, която е базирана на ресурси, а всички останали не. Тоест всички трябва да се базират техните валути на ресурси. Обаче ако се базират техните валути на ресурси, пак се връщаме до предния проблем. Да кажем, те не се връщам до предния проблем, аз не съм сигурен дали го застъпих много добре. Да кажем, че еврото и то се връща. Смисъл застава злато зад него, за долара застава злато и т.н. Обаче да разгледам България. Ние по принцип внасяме много повече, отколкото изнасяме. Тоест, при нас много бързо ще се стигне той състояние, което са стигнали Римската империя с изтичането на злато и на сребро. При нас просто ще изтича валута, която е обезщетена с злато и с сребро. И той всичкото само защото ние не произвеждаме нищо, ние нямаме икономика. Сравнение с Китай, примерно, или сравнение с Щатите, или сравнение с който и да е. Тоест, в един такъв свят, където всички валути са обезщетени с някакви ресурси, ще трябва да са нали, тая глобализация, която в момента има и върху която са построени нашите всички логистични системи и всякакви системи, тя ще спре да работи. Тоест, ние няма да можем нали, за няколко месеца ще имаме пари да се внасяме, да се изнасяме разни неща, обаче става все по-трудно и все по-трудно, тъй като те няма да влизат достатъчно пари в България. Те излизат повече, отколкото влизат. И България не е единственият пример. Той има много държави, които са по този начин. Дори и Щатите. Те внасят много повече, отколкото изнасят. Тоест, всички държави ще трябва да се индустриализират наново. Обаче как ти се индустриализираш наново, когато парите са крайна величина? Ти не можеш просто да отидеш да си напечаташ още пари и нали, с обещание да ги върнеш на някаква лихва да ги върнеш. Защото ти, ако вземеш пари на заем, ти трябва да върнеш повече. Ти трябва да ги вземеш някъде. В момента с това печатане на пари, този проблем не съществува. Обаче ако се случи, нали,
Ако се приеме такава система, къде са ограничени парите, много бързо ще го срещнем с него. Другото, което е, да кажем, че не са Добре, дори да разгледаме, аз сега даже не знам дали има смисъл да говоря тия неща, но дори да разгледаме и другия случай краен, в който няма валути, махаме ги всичките, махаме банки, махаме там всякакви такива неща и ползваме само златни монети. Значи, той моментално означава, че световната икономика ще падне поне с 20%. И защо го казвам? Ако погледнем тук, дела, значи глобалната онлайн търговия е била 4 трилиона долара за 2023, мисля. Или 2024, което е 20% от цялата световна икономика. Тоест 20% от сделките се случват онлайн. Ти поръчваш нещо онлайн, плащаш онлайн, то идва. Той нещо вече няма как да се случи, ако се ползват само монети. Защото ти трябва да отидеш физически да направиш транзакцията и като цяло много хора ще трябва да... едно е да цъкнеш с мишката, да преведеш парите и те да ти пратят тирк, който да ти докара стоката. Друго е ти да трябва да отидеш до там с тир или с нещо друго, да платиш и после да се прибереш сам или те тогава да ти я пратят. Ти имаш, първо, че имаш допълнителни разходи, второ, че няма стане на момента, а като цяло обема на световната икономика ще намали. Той разбере, че няма как да е добре за никой, тъй като много хора ще останат без работа най-вероятно. И да, аз не виждам как би било полезно или как ще се отрази положително, ако се махнат валутите и са мини към златен стандарт. Или някакъв друг стандарт с ограничени пари. Вие виждате, че най-вероятно това всичкото е просто един вид маркетинг, за да се развие още един пазар. Разбира се, повечето от хората, които обясняват как златото е много хубаво, аз не казвам, че е лошо, но те правят обещания, които най-вероятно няма да могат да се изпълнят никога. Аз ви показах. И най-вероятно това е просто маркетингов трик, за да се накарат хората да купуват. Ще се погледна дали не съм написал още нещо, но така като гледам, това е всичко по темата. Надявам се да е било интересно и не знам, ако мислите пък, че има някакъв начин да се въведе някакъв стандарт и всичко да бъде по-добре, ще ми е интересно да напишете отдолу. Но ако трябва да обобщим, първо ще има един много голям период, в който много хора ще страдат. Световната икономика ще страда и накрая това, което ще се направи, най-вероятно няма да бъде това, което в момента го обещават в всякакви подкасти и други такива неща, където само повтарят едни и същи неща. И най-вероятно това е просто поредния маркетингов трик да се развие още един отрасъл. И отново, надявам се да ви е било интересно и до другия път. Чао!